Направих нещо по-различно с бодли, свит суров. И сега е момента да се... И без симетрия е сладко и е хубаво за мен. Това е път, но... Стой! Говори, говори, става! Говори, говори, браво! Говори, говори, прегръдка! Говори, говори. Имам рози най-красиви в цветята с магия и усмихвам се щастливо, за да смихта всичко крия. Дали цветята ще побегнат, щом усетят тези чувства? Какво пак пропускам? Нима е нужно да съм друга, за да бъда щастлива. Това искам да знам, сега вече знам. Да съм вулкан от цветна сила, да летя с вятъра. Аз съм за! Навеждат палмите пред мен снага, чуват моя зов, аз търся път нов. Едно желание, ухание без глас, колкото прекрасно, опасно е за нас. Но хиляди ухания за какво? Отдавна въртя се в едно колело. Защо те видя, разбирам, че ти си градила живот от мечти. Знам, обичаш цветята безбройно, отново отваряш очи, този път полети, не стой. Да съм вулкан от цветна сила, да летя с вятъра, навеждат палмите пред мен снага, чуват моя зов. Какво? Защо е нужно да се бориш, щом гласът в теб говори?